Здравейте на всички, аз съм Хантер и добре дошли в 114 епизод от поредицата ми на Pathfinder, Wrath of the Righteous. Продължаваме откъдето бяхме стигнали, именно завърнахме се тук при пещерите, за да направим рест. Но първо ще говорим с нашите компаньони. За последно говорихме с Ненио, сега ще обиколим всички, за да видим дали имат нещо ново да ни кажат. Реджио. Reggio's pale yellow eyes freeze in an expression of polite attention. Knight Commander, greetings. Той няма обаче какво много да ни сподели. Всъщност, ако го питаме тия неща, да, тук сме обходили всичко. Добре. Wendlock, how can I be of service, master? Lan is chief now, you must respect him. Rage flares in Wendlock's eyes for a moment, but the hunter looks down immediately and says in a servile voice, as you wish, master, I will obey. Добре, тя в общи линии се подчинява на каквото кажем, някакви въпроси не можем да й задаваме. Така. Добре, насам няма какво да правим, значи отиваме тук. Всъщност, да, добре, Лан и Оришия, айде да ги видим тях. След това ще се върнем в пещерата, защото останалите са там. Lan, what brings you here? How do you feel about reconciling with your mom? Lan scratches his head pensively. It's weird. I think I feel happy about it, but I also feel like the rug's being pulled out from under me. You know, I never even admitted to myself that I was angry at her. I didn't let myself even consider it. I took all my anger out on myself, on the demons. And still, it was like I was carrying around a huge boulder. And now that weight is gone. I don't know how to live without it. She went back to Nerosian, but she gave me her address. It's strange to think I can write to her, tell her what's on my mind, ask for her advice. I was used to her not being around, to the idea that she was gone forever, and now I have to get used to her being in my life. Long smiles. Thank you, Justin, for not letting me off the hook. I was mad. Have sooner run into the wound and hug the demon than gone to see her, but it turned out you were right. Thank you. I don't know how the situation is with your parents, but if you get the chance to hug your mom, do it. Did you come with me so you could see the surface again? Това не сме ли го питали? Initially, I blamed the demons for everything my family had been through. I wanted to come up to the surface to seek revenge, but since meeting my mom and becoming chief of our tribe, so many things have changed for me. I'm on the surface to drive the demons out of Golarion, because there will only be more misery in this world as long as they're here. The past is in the past. I can't change what happened to my family and my people. We just have to live with the consequences, but we can still change the future. Tell me your story again. Защо again? Историята му я знаем, няма да я четем отново. Разбрах каквото. Do you still want revenge on the demons for your family's suffering, or has something changed? You know, I guess something has changed. I really wanted to make the demons pay for everything, for mongrels being cast out, for my mom's tears, for my dad's early death, for the lumps in my porridge. But after I reconciled with mom, I realized a lot of things. I realized that I just hate feeling helpless. That's it. Whenever I don't know what to do, I start thinking everything is my fault. I thought I hated the demons, but I actually just hated myself. Before this crusade, I'd never even met a demon. And then, when I saw what they turned Wendwag into, what they were doing on the surface, it's like everything suddenly became crystal clear. I realized that demons must be destroyed, not because they spat in my ancestors' soup way back when, but just because they were the evil that we must defeat if we want to live. I watched them die from my arrows, and I know I'm doing the right thing. Of course, it's a drop in the ocean, but as long as my hands obey me, as long as my eyes can see the target, I still have hope that I can do something important. There's still time for that. Добре. Оришел? Whoa, тук има много разговори с него. Orishel seems confused. Something is wrong. I feel like I've lost something. Or no, it was Desna who lost me when we descended into the abyss.
She had been my invisible protection through all these years, and now I no longer feel the divine helping hand on my shoulder. What is this gift you mentioned? You saw it yourself many times. Whenever something threatened my life, the goddess sent her divine butterflies to carry me away. Her powers no longer protect me now that I am back in the abyss. Вярно! Те я убиха и тя не изчезна. Вижте колко интересно, да. Добре. Аз вярно миналия епизод от май не обърнах внимание на това нещо. Обаче, да. Дезнаха за Ben. Не. Can you still enter your dream realm? Maybe, I think so. Orisha pauses, listening to something deep inside her and then smiles shyly. Yes, my dreams are still there, and nobody will take them away from me. Така. You have nothing to fear with me at your side. I know, thank you. Така. Добре, друго няма. Yeah? Absolutely. Окей. Сега да се върнем да говорим с останалите. Хорси е тук и не се разхожда с нас наоколо, което е интересно. Така, как ни дава картата от по-далече, някакви черепи и някакви демони умрели. Огромни типове. Така. Грейбор и Лоджив. Лоджив, какво става с него? Hey, Chief, wanna talk? Искам, ама няма какво си кажем. Грейбор nods to you politely as always. Can I help you, Commander? Nope. Our path leads on. Apparently not. Така, тук имаме... ето, rest. Окей. Seal. I will learn the weight of my sword. I will have faith in the inheritor. I am the first into battle and the last to leave it. With her eyes half closed, Sila whispers the words of the oath of Yomedae's paladins. Trading off, she opens her eyes and sighs. How did we end up here? I never would have imagined I'd find myself in the abyss. Oath of the Yomedae's paladins. Ние сме Yomedae paladins също. I will learn the weight of my sword. I will have faith in the inheritor. I am the first into battle and the last to leave it. Това ли ни е клетвата? Интересно. We've overcome everything we faced so far. We'll get through this as well. That's right, thank you, Justin. I've always had faith in us, and I will keep having faith, but sometimes a girl needs a few words of encouragement. Добре, лесна работа. Така, Ember. Ember is bobbing her head and humming a tune. She greets you with a carefree, cheerful smile. Her wandering eyes linger on you for just a moment before darting off again into the distance. Do you really think the demons will listen to you? They listened to me, didn't they? I told them what I wanted to say. They might have forgotten it all right away, but what if they didn't? What do you want to discuss with Nocticool? I don't know. I just want to see her with my own eyes. Maybe then I'll know what to say. Интересно. Определено ще е доста интересно да го видим това нещо. Как си? Персонал честа ми е тук. Супер! Чакайте да приберем нещата, които искам да запазя. Speed Composite. Не, това ще го използваме, мисля, че Balanced Sword също ще използваме. Тая брадва се прибира. Корозив. Мечлето. Ashmaker. Вие знаете ли, че ние с Ember ползваме и Evocation магии и аз мога да изложа став вместо този лък? Защото така или иначе ние не стреляме много с нея, по-скоро правим магии. Finger Freezer го оставяме, тия неща трябва да се продадат. Кога съм ги фанал тия неща, че не сме ги продали? Много интересно. Добре де, Nightmare ще го оставя. Ще помислиме за Ashmaker, така че няма да го прибирам все още. Тук имаме... аз сега трябва да погледна дали тия брони ще ги дадем на някой. Я чакайте да видим как сме с екипировката на всичките ни хора. Те имат и левели за дигане.
By the way, това го бях забравил, че ще трябва да го правим. Така, нямаме Battle Axe, нямаме неща. Комородари. South Flank. Аз мислех на него да му дам Seasoned Assassin. Total Concealment against Ranged Attacks. Мисля, че това ще му е по-полезно от Chainmail в комородари. Seasoned Assassin. Тук можем ли да използваме броня? Не можем. Така че Seasoned Assassin, Armor. Бам. 2 Armor клас надолу, обаче пък по него правим доста резистентен на рейнджът атаки. А това него много го притесняваше, често казвам. Пък ще го бъфиме с някакви магийки, които да го правят по-резистентен на близки. Но тази броня мисля, че му е по-добрия вариант. Така, следващия герой. Всъщност имаме ли нещо друго за него, което да... Не, айде първо ще видим брони и неща. Longbow. На кой исках да сложа хубав longbow? Деломир. Ланс къв лук беше? Ето сега му е по-добър с speed. Така, идеално. Добре, Ембър казахме, че мисля да изложа тази рапира ще я разкарам от тук, ще я дадем на графа. Той имаше някаква, която се енчантва, ние ще му дадем тази. А на Ембър ще сложим стаф. И най-вероятно ще го екипираме. Hunter's Assurance. Това определено е бил лъка за лан предвиден, защото той няма по принцип неща на лонгбол, обаче аз съм му наславил. По-скоро е бил за шортбол. И Hunter's Assurance е бил по-скоро за него. Така, лонгсворда го даваме на Шила. Къде си Balanced Defender? Нали така? Точно така. Тя е с стария ми щит, така че 33 Armor клас от всякъде. Перфектно. Също с броя едва ли трябва да изменяме. Така. Тук имаме Делмир с Armor. Аз имам Mental of Night. Mental of Night. Деломир с Armor ни дава магии, но това пък я покрива повече, така че мисля да сложим тази броня. Уй, много добре седи. Добре. Някой друг, който носи Light Armor, мисля, че нямам. Той носи Light Armor. Dragonfly. Той е с Medium даже. Interesting. Какво имаме? Делмир. Не. Комородари. Не. Добре. Мисля, че броните... Това беше от броните. Тук имахме хубава броня нова. Окей. Мисля, че това наистина беше от броните. Нямаме какво да сложим друго. И от оръжията също. Значи гледаме вече тези Bracers of Armor и така нататък. За Bracers of Armor, който няма броня, може да ги носи. Competence bonus на trickery. Whenever the wearer makes a sneak attack, it deals additional 1d6 bludgeoning damage. Аз това честно казано предпочитам пред това да му сложа 4 армор, въпреки че ще стане на 26. Ама той си има магии, с които да защитава. По-скоро ще го пропуснем. Това. Сега, мисля, че тук сме накачили всичко, което ни трябва. Нека видим нашите арчери как са облечени. Значи Лан има Bracers of Breaching. Confirms critical hit, the enemy must back. Така, Orbical Vulnerable to Piercing Damage за 2 рунда.
А тук какво сме сложили? Archery, Competence Bonus, Attack Rolls. Тук няма нищо. Значи тук можем да сложим Archery. Enchantment School. Аз не знам кой използва повече Enchantment магии. Тъче так. Определено това са по-добрите ръкавици за нея. Mental Flow, Charisma Intelligence. Мисля да изложа повече чаризма, защото от това зависи бройката магии. Physical Form, Strength, Dexterity, 4 Strength. Да видим тук как стоят нещата. Тук сме се заложили само на Strength. Обаче аз мога да му сложа Dexterity и Constitution. Dexterity и Constitution. Physical Form не давал Strength, дава Dexterity и Constitution. Physical Flow дава Strength и Dexterity. Dexterity и Constitution ще сложим тук. Тук имаме яко Dexterity и така мисля и да остане. Тук е слабо, но за сега друго не ни трябва. Strength и Dexterity. Мисля все пак да изложиме... Ама не, така си е добре. Така си е окей. Тук имаме също само... тук имаме тежкото Dexterity всъщност. Тук сме Dexterity Constitution, Physical Perfection, Strength Constitution. Е ли по-добре Strength Dexterity за него? Аз мисля, че е по-добре Strength Dexterity. Ще стане на по-малко кръв, но пък получава повече демидж от Strength и повече армор от Dexterity. Макар че той... по-скоро получава атака от Dexterity. Всъщност и демидж получаваме от Dexterity, защото имаме Finesse Weapon. Така че Strength и Dexterity по-добре от Strength и Constitution. До някаква степен поне. Тук Strength. Аз мога да сложа много Strength тук. Обаче тук мисля да сложа също Strength и Constitution. Кончето да стане на още повече кръв. Звучи много добре, 158 кръв. Така. Какво имаме още? Пръстените. Пръстени. Така, давайте да започваме да слагаме на плюс 2 на всички, които нямат. Май всички имат. Не всички обаче. Така. Тук имаме пръстен. Значи всички вече имат пръстени. Сега вече е време за наметалата. Тук имаме плюс 3. Много добре. Тук сме на плюс 2. Обаче имам някакви много яки. 3 Competence Bonus. Stealth. Това не е много хубаво. Даже да не кажем въобще. Learn the hit with melee weapon. The target must pass or suffer bleed. Тоест каква капа е? AC against undead creatures. Не. Нека да му сложим това нещо. Това нещо е много добро за него. Bleed. Може да им прави. Имаш идеален damage dealer с това нещо. Така. 2 срещу undead. Тук на металото ни е Ancient Herald. 2 bonus persuasion, disruptor, така. Това има доста чаризма, добре. The warrior of this clock channels energy to harm. Разбирам. Обаче той има много малко сейлове, не е ли по-добре все пак да му разкараме това нещо и да сложим... Може да ги дейзва. Clock of Ancient Herald. Много интересно. Дали това ми върши работа или да си сложа все пак един Clock of Resistance. Това е на задните редици, ама все пак. Те да знам. Айде ще сложим на Лоджив.
1 плюс 3. О, на лан по-скоро не трябва. Даже сила пък няма използвам толкова, така че по-скоро на нея ще оставим да е с по-слабия клок за сега. Тук как стоят нещата, плюс 2. Добре. Плюс 2 е файн. За този кон, тук как стоят нещата. Under Rage. Ние нямаме Rage. Ама няма проблеми. Така. Значи всички вече са и с плюс 2. Така ли да го разбирам? Поне плюс 2. Тук 3 артефакта се карат за някакви статистики. Оп, ето тук имаме. Плюс 1. Добре. Значи нещо такова. Mental Flow. Intelligence. Кой има нужда от Intelligence? Две Dexterity. Strength. Имаме един голям за Strength. Тия ръкавици за Enchantment. School. Обаче да, това и се дига възможността за носене и ставаме на медиум и не мога да ги сложа, затова съм ги... Да. Затова съм ги разкарал тия неща от тук. 3 Enchantment Bones. Тук бяхме с 4, значи на другото конче ще го сложим това. Цък. И на тази гадинка, тя си има, плюс 2, окей. Какво още ни остана? Този Twisted Temptation, той за сега можем да го използваме, можем да го сложим все пак на някой. Колкото, или може би на Лоджив, но не, той има някакви други. Plus 2 on Persuasion to Intimidate, in addition, whenever the wearer of these gloves confirms critical hit, minus 2 saving throws against mind affecting conditions. Oppressor's Gloves. Аз какви Gloves съм? Cavalier. Attack Rolls. Additional also plus 2 bonus damage rolls while mounted. No bonus attack rolls. Dashing Cavalier. Аз мога да си сложа тия опресърските. Къде бяхте? Epic Game. Oppressor. Да, мисля да си сложа Oppressor's Gloves. Защото ми вършат повече работа. Тук ще сложим Twisted Temptation. И сега останаха Dashing Cavalier, които ще сложим на Regio. Или той имаше някакви други годи. Не, няма. Така. Я да видим тежестта на всички, само дали сме мейджа, ни е много близко до това да е over-encumbered. Този тип направо не мога да си носи гащите. Чакай. Смъкваме бронят. Добре, значи той няма да носи медиум армор. Да му сложи чейнш. Не, много му е пак. Въобще някаква броня мога ли да му сложа на него? Даже като гледам не. Той е на 7 стрейндъл човек. Той не може да носи никаква броня. Това тип. Аз си викам, че той може да носи някакви брони, човече. Лета рано 15 кила и пак му е над стрейн допустимостта. Ако разкарам тази рапира, пак не става. Уау, аз трябва да му сложа стрейн тогава. Чакай. Ако му сложиме стрейн. Добре, сега ще мога да носи някакъв армор. Той беше с Dragonfly. Dragonfly не става. Значи ще му сложим Делмир тогава. Така.
Я пъти, аз съм го бил претоварил с брони неща. Добре, какво ни остана сега свободно в такъв случай? Dexterity Constitution. Или пък да си сложим Dexterity Constitution вместо Strength. Сто 85 кръв, 15 кръв. 15 кръв не е малко, като си има на предвид. Добре, за сега ще го оставим така. На кое съм сложил Strength, Dexterity Constitution? На него му трябва по-скоро 173 хелт. Така му е добре някакси. Не искам да го съкътявам от към Constitution Social, защото той е... Да му сложим Strength и Dexterity, пък това да го сложим тук. Това е по-добрият вариант. Някакси. 158 от 170. Мога да му сложа само Dexterity и Constitution, защото не се надявам на неговия Strength. По-скоро искам той да е по-защитен, така че да, това е по-добрия вариант като че ли. Така. Prismatic Ring. The wearer can recharge this ring by consuming spells for which the sum of their levels must be equivalent to 9. This ring allows to cast improved version of prismatic spray once per day as 17th level wizard. Не съм безкрайно хайпнат. Look bonus on all saving throws. Добре, няма да видим тия пръстени все пак. Някой има ли нужда от някакви пръстени? Колкото да наслагаме някакви, така да има. Май съм наслагал стабилно. Ето тук има. Ще сложим saving throws, тъмън. Те му трябват. И като че ли това е всичко, което мога да направя за сега. Какво използвахме? Армор. Армор! Ама той май не може да носи никакъв армор. 6 лева. Да, аз по-скоро да прибера тези брейсърс. Така. Тук прибираме това. Всичко друго се продава. Освен това, може би. И оставяме Chain of Camaraderie, Dragonfly. Тези вече ще ги продаваме. Сега тук мисля да оставя това. Тези ще ги продадем. Тия са за продаване. Това е за продаване. Брейсър с фармър на плюс 4. Чува се дали... ще ги складираме все пак. Мисля тук всичко останало да се продава. Може би Mental Flow ще запазим, да. Струва ми се като добра идея. Worn by a powerful Eon. They grant 3 additional use enforcing gaze. Ние не сме Eon, така че това мога да го продадем. Ще го оставя за всеки случай. В случай, че ни потрябва за някой квест, защото е такъв много специфичен специфичен артефакт, който не съм сигурен дали ще ни трябва или няма да ни трябва. Сега тук няма нищо да оставям. Да, окей. Време е за арест. Не! Всъщност говорих ли с всички? Да. Darren looks rather distracted. He is staring into space as though he is listening to something deep inside himself. Finally he notices you and his lips quirk into a nervous smile. So many people have cursed me and told me I'll end up in the abyss when I die. I suppose I've rather deftly subverted
their expectations by getting here while I am still alive. Treat this as another adventure. In my world, an adventure is getting totally smashed with a couple of apprentice mages who've just got the hang of basic teleportation spells, and waking up several thousand miles away next to someone you've never clapped eyes on before. Someone who might turn out to be a Varisian saber swallower or a dragon in human form. But this... well, fine. Find me at least one beautiful saber swallower around here and I shall magnanimously agree to call it all an adventure. Darren smiles again, either recalling something good from his past or enjoying his own joke. Do you want to talk about your past? I've been thinking a lot about what happened since our visit to Heaven's Edge. Darren's face grows grim. I don't like discussing such unpleasant things. You seem to be quite capable of having fun, so why are you... I don't even know what you're trying to achieve here. I suppose you can always ask, and I'll decide whether I want to answer or not. Tell me honestly, do you miss the people who died that day? Darren is silent for a moment. His pupils seem to pulsate to the rhythm of his thoughts, or emotions perhaps. I regret leaving my mother alone. She deserved a better death than that. They confined her to a room so that she wouldn't infect those who still believed they could avoid the illness, and... oh, I forgot that you didn't know. Alright, that's enough. He shakes his head. Let me be blunt. I don't care about my so-called kin at all. People die every day, and none of those people were my friends. They are dead, I'm alive, and able to enjoy life to the fullest. Besides, there are many things far worse than death. Were you ever close to your mother? Darren sighs. Perhaps, maybe. My mother loved me and I loved her, even though I was torn in her side. How can you truly be close to your parents when you're just an arrogant whelp? At least I was lucky enough to have a real mother instead of countess mother. Aristocratic parents often see their children as valuable investments and vessels for all their ambitions. Thank you for your answer. Can't you come up with something more exciting to ask me about? For example, why I hate equestrian statues and befell the marble horse of my marble grandmother. Добре. So Ciel is drawing something, but when he notices you, he hurriedly folds over the paper. Don't tell me you've managed to find some beauty in the abyss. No, cringing a little, so Ciel shows you a few sheets of crossed out sketches, but you can still recognize the vistas of Eloshinier in them. I tried, but I can't. Not here. May the gods forgive me, but it's beyond my powers. Struggling for inspiration? The priest checks his head. My drawing is... it's just not flowing the way it normally does. This place doesn't inspire creativity. Защо? Изглежда много интересно местото. Всъщност The Slums не бяха чак толкова впечатляващи. Of course, how can I help? Така. Някой друг? Тук нагоре няма никой. Мисля, че говорихме с всички. Време е да направим рест. Къде беше? Тук. Сега, какво да използваме за храничка? Тук ресурсите ни започват да попривършват бонуса на Attack Rolls. Аз мисля, че това ми е любимото за момента. Increases the DC saving throws against spells. Healing. Бонус на AC. Ай, ще си направим бонус на AC топ, да видим как ще не се получат нещата. А тук дали сега... If I get any more disciplined, I'll have to ask the commander's permission to sneeze. Честно казано ми липсват повече. The Herald senses that one... Какво? Какво стана?
The Herald senses that one of the commander's companions requires help. The commander must go to the Nexus to find out what's happening. Ооо. Къде е Грейбор? Супер, фанахме квест от това, че рест жестоко. Я чакайте са. Аз тук даже не мога да видя. Добре, значи може би се премахва това нещо. Корупшена тук. Грейбор gives a sly smile as he lights his pipe. The excited glint in his eyes betrays his impatience to share some news with you. Finally, he can contain himself no longer. Interesting news has reached my ears, Justin. There has been talk among the disreputable citizens of Alushinira that someone is hiring the most vicious thugs and cutthroats to kill a certain Willodus. A familiar name, isn't it? I strongly suspect that this is the same Willodus who set me up during the assassination of Darzan. I'd call that a fortuitous coincidence. Fortuitous coincidence. Remind me, what do you have against Willodus? I can't wait to have a few words with that fellow. He contracted me to kill the Balor Darzan, and instead that I used the magical dagger he gave me, which turned out to be defective. And insisted that I use the magical dagger he gave me. My target escaped, and even though it only postponed his death for a few days, it sullied my reputation. This means, of course, that Willodus will have to pay. I'm not yet sure how I will collect that payment, in gold or his life. How did you obtain this information? Greybor sounds offended. I'm an assassin. If I didn't know how to obtain rumors, I'd be out of work. I visited a few taverns, including a place called Bad Luck. It's a real cesspool, and information flows into it from all over the city. I was approached by someone who was looking for thugs to hire. He was the one who told me everything. I would have found out more if I had talked to him longer, but after he called me a bloody larva, he needed a dentist, and I needed a new mug of beer. Who is this Willodus? Greybor takes a slow, thoughtful draw from his pipe and then answers in businesslike manner. Here's what I know about our prey. He is a demon and wizard, powerful enough to enjoy high status in the city. Lately he has surrounded himself with a small army of mercenaries, but they are mere thugs who lack the skills of professional bodyguards. Ever since Willodus found out about the bounty on his head, he hasn't left his mansion. I suspect it's full of traps. I wouldn't underestimate the danger of facing Willodus. They were looking for real daredevils to bring him down, which means this whole business is almost certainly risky, maybe even suicidal. What's Willodus dead? The dwarf shrugs. An anonymous entity who apparently has more brains than Willodus, and is smart enough to keep his name a secret from his employees. I bet it is one of the Descarites. Darzant was one of Descari's lackeys after all, and even though internal strife never ends within that snake pit, they always team up against external threats. And what do you suggest? I'll be damned if I let a bunch of incompetent thugs get to him before me. First I must have a little chat with Willodus, and then they can do whatever they want with him. How about we leave those helpless goons in the dust and visit Willodus' mansion first? Sounds like an exciting challenge, doesn't it? Do you want to kill Willodus? Not necessarily. Perhaps I'd rather have the full weight of compensation in gold. And yet, the longer my vengeance is delayed, the stronger my desire grows to collect the debt in another way. How do we find Willodus? His mansion is in the upper city. It's called the House of Wicked Knowledge. I'm not sure how wicked his knowledge is exactly, but he is truly wicked when it comes to business agreements. Alright, let's pay this Willodus a visit. Excellent. I think that conversation will involve some good old-fashioned violence. Very fine, very fine. Let's go. Чакайте са, аз забелязах обаче между другото през последните битки, че май не ни работи The Halo, новото Halo, което е апгрейднато. Angelic Halo. Така. Може би трябваше да го рестартирам, за да могат да се пуснат всичките нови неща, с които се е апгрейднало добре.
Значи всеки скил, който грейднем, трябва да го рестартираме. 39 армор клас. Адското. Добре. Сега, така, това лушинира. За целта обаче даваме лив. Сега, Грейбор има квест там. Значи трябва да оставим нашия приятел и да вземе Грейбор на негово място. Което мене малко не ме кефи, защото Грейбор няма много армор, което не ми харесва на мен. Но поне сега го направихме резистентен на стрелци, така че може би ще имаме повече късмет в екшена с него. Трябва да му дигнем обаче и левела. Аз ако знаех, че ще го взимаме, щях да реснем. След като го вземем с нас. Сега да видим. Трябва да си изчистим един негативен левел тук. И освен всичко това, сейваме и дигаме левелите на Грейбор. Слеер. Така, определено му дигаме Perception, мисля. Хубаво е да имаме много Perception с него. Мисля, че това е достатъчно стелт. Той има Athletics. Найс. А ние нямаме много Athletics по принцип. Тук с мобилитето нещата стоят сравнително добре. Но ще го дигнем един път все пак и ще дигнем Perception на 20 точки. Сега, че в партията имаме доста хора с силен Perception. което е страхотно. Защо ми дава Point Blank? Аз дори не съм рейнджър. Не използвам рейнджът оръжие. Какво имаме тук са? Improved Critical. Какво съм дигал аз тук по дяволите? Uncanny Dodge, Hunter Surprise. Greater to Weapon Fighting. Добре. Weapon Focus. Имаме Power Attack. Аз сега мога да му дигна клиф в такъв случай. Клиф. Какво още ни трябва тук? Какво имаме? Critical Focus. Critical Focus не е лошо. Колко фита ще имаме скоро? Slayer Talents. На следващия левел. Сега получаваме Study Target плюс Sneak Attack. Това е много демидж. Добре, обаче мисля да определено да е Cleave, като че ли. Да видим първо какво има друго. Iron Guts. Saving Throws against any effect you see it in second. Iron Height, Natural Bonus, това C. Natural Bonus на C също не ми звучи лошо. Steel Soul. Resistant to Magic 4 bonus on saving throws against spell and spell-like abilities. Имаме Thunder Armor. You can attempt to dislodge an armor worn by an opponent. If your opponent maneuvers successfully, the target loses its bonuses from armor for one round. I kind of like this thing. Flashing the day agile maneuvers. You add your dexterity bonus to base attack bonus and size bonus when determining combat maneuver instead of strength. Не, ние сме на strength. Thunder Armor Mythic. Имаме Stealthy. Toughness. Този Iron Height ми харесва. Тогава ще може да дигнем Dodge. A condition that makes you checks again a condition that makes you lose your dex bonus to AC also makes you lose bonus benefits of this feat. Аха. Добре. Critical Focus Cleave. Аз съм решил да го дигам на Cleave, може би.
Ако сега му дигна едно AC, я да видим също той на колко ще стане. Аз не знам той колко има. 26 ще стане на 27. Не знам дали си заслужава, честно казвам. Или да си му дигам клиев. 27 все пак почва да ни приближава към това той да има някакво стабилно. Някакво стабилно AC. Все пак, защото 26 е малко. Но пък клиев. И ние имаме няколко фита, с които да го развиеме този клиев. Айде ще дигнем клиев. Така. Тук какво сме дигнали? Last Stand. Two Weapon Mythic Fighting. Sneak Attacker. Last Stand. Defensive Study. Bonus AC against the target. О, найс. Добре. Ново Mythic Ability. Я да видим сега. Cleaving Shot. Дрън. Leading Strike. Не е лошо. Аз мисля или Thundering Balls, или Unrelenting Assault. Мисля да е Unrelenting Assault. Да си дигнем, защото ще ни даде яко демидж. Thundering Balls също не е лошо. Когато мислеме веднъж на рун да правим някакъв демидж. Но първо ще е Unrelenting Assault. Макар че може би беше по-разумно да вдигнем Thundering Blows, защото Thundering Blows прави така, че когато пропускаме атака, все пак правим някакъв демидж, което винаги е по-добре. Да правим някакъв демидж, отколкото да не правим никакъв демидж. Така че по-скоро бих посъветвал първо да се дигне не Unrelenting Assault, как се каже това друго, това сега преди малко казах. Малко, забравя, изчезнаме от такова. Сега, въпросът е, тук бяхме ли? Тук ли беше лошия, който убихме? Или не беше тук? Тук има трап. Не, значи не сме били тук. Добре. Аз искам да стигна. Не как да скачи нагоре, by the way. Тук така. През кръчмата. Добре. Какво става сега? Тук. Let's go. А то в кръчмата, между другото, имаше още нещо, което трябваше да направя. Аз това нещо дали съм го правил тук? Я да видим. Защото това си е experience всъщност. Тук за Athletics чека. Ауч. Обаче не хванахме experience. Интересно. Аре? Ето сега хванахме experience. Значи може би го бях правил все пак. Изгубихме малко кръв, ама нищо. Не е чак такъв проблем. Така, ни нападнаха. Лошите, ние ги оправихме. Има някакъв комонър. Сега си спомням, че тук влезе един челяк, с който си говорихме. Тоест не си говорихме, а попаднахме на него и дойде насам. Обаче не мога да го видя. Тук. Не. Да, всъщност трябва да продадем на бързичко. Show me your wares. Така. Това, скиптър на плюс 2. Тези лъкчета. Long Sword of Detriment. Това защо съм го оставил тук, не съм го прибрал, нямам идея.
Ама какво да се прави? Така, пръстените изчезват, може би ще си оставя един. Тук тези клоукове няма да ни трябват със сигурност. Така. Against Fire Spells не ми трябва. Disguise Cloak не. Prismatic Ring не ми трябва. Vast Intelligence ще продадем само едното. Agile Fists плюс 2 слаб амулет. Тук ще продадем двечки. Така. Имам ли нещо тук за продаване? Не. Окей. Така, сега мисълта ми беше да изляза от горната част, всъщност, само. Така, ти изчезваш. Оп, ние трябва тук да се телепортираме. Момент. Аз дали ще мога чак тук да се телепортирам? Това е отсам това нещо. Сигурно ще мога. Чакайте да седем, все пак за всеки случай. И си правим телепорт. Нещо. Така. Тук сега. Махаме капана. Добрата новина е, че тук няма други такива гадни демони като предишните. Това нещо е Masterwork. Значи взимаме всичко. Тук намерихме някаква специфична Pocket Lightning. Това е стабилно. Добре. Сега трябва да дойда ето тук, мисля, че. Да, сам. Обаче дали мога да мина... О, мога. Добре. Нагъчкайте се тук. Правим телепорт. Нещо. Уоу! А тук има лоши, брат. Добре, с тия ще се биеме 100%. Трябва да се внимава тук. Мисля да се бъфнем леко. I'm prepared. Така. Някой друг масов бъв, който така е стандартно изпускам. Тежки бъфове няма да използваме за момента. А, да. Момент. Тук също ще ми трябва още един. Сега можем да се възползваме от един такъв. Ето тук. О, да. Трябва да направим блор задължително на Грейбо. Всъщност тук като цяло магии... Не, по-скоро няма да използвам други за сега. Окей. А, така, ялата тук вие са. Лошо им направих ещи. Сега. Въпросът ми е следния. Тези имуни ли са на Lightning? Имуните is Poison пише. Но това все пак е... Energy Resistant. Да, имуните is Electricity. Тук също Electricity предполагам. Естествено. Няма как да е иначе. Ние трябва да убием този тип тук.
Той ще ни хвърля много гадни бомби. Аз не искам да си хъбам много силните магии за този бой, все пак. Така че... Това е таргет. Аз нямах ли някакви много силни дебъфове, които не са за таргет? Мога да им направя скеар. Ого! Пише, че им overcome да спел резистанс, обаче направих ли им скеар? Е въпрос. Май не. Щото. Стъди таргет. То алхимист трябва да загине. Бабалата. Добре. Ха, пропусна. Трябва да убием първо алхимиста, защото той ще прави масов демидж. Така. Пак си имаме демонче екстра. Добре, аз в такъв случай мисля да не хабиме магии тук. Ще си ги биеме с асид. Нямаш шанс, приятелче. Какво стана? Аз защо си смъкнах коня на земята? Аз направих някакъв много тежък масов демидж. Така. Разбрах какво ни липсва. See invisibility. Те сега ще ми щупат коня, защото той е на земята. Това не е хубаво. Добре, аз мога да убия този. Ох, чакай се. Ей, това оцеля ли, бе? Това не е хубаво сега. Това много не е хубаво. Чайте да му смъкнем и армора на този. Аз трябваше да похилна коня, може би всъщност. Нищо. Добре, направихме си. Какво ми смъкна така коня, бе, да му се навиди? Първо ще направим един масов хил. После ще използваме един critical хил. Тук ще използваме един medium хил. Един още по... Не. Всъщност, че може да използваме един супер малък хил. Така. Добре. Охо, колко много неща паднаха тук. Сега. Natural Armor плюс 2. Някой има ли нужда от това нещо? За момента поне не. Ще го използваме по-нататък. Тук какво падна? Не, това е Longsword моя. Някакъв арбалет, Heavy Crossbow. Амулет и жалки брони, добре. Така. Тук сега... Не, спри! Защо така го направих? Батенце. Как се дразна от време на време. Гледай сега какъв ден си вкарах без причина.
Хах. Тъмън го хилнах коня, брат. Някой път съм много зле. Знам си. Слабо изпълнение. 2022. Така. Трябва да заобиколим капанчето и да го премахнем. Изгубихме и експириенс, защото не гледам какво върша. Ама нищо, това е положението. Някой път не доглеждаме много кофти. Така. Време за телепорт. Всъщност къде трябва да отида сега? Да, всъщност трябва да сляза долу. Мога ли по някакъв нормален начин да сляза долу? Едва ли. Чакай. Къде отиваш? Спелс. Телепорт. Защо не мога да се телепортирам долу, плиз? Така. Моят демон не се телепортира с нас, но това няма проблеми тук. Сега трябва да дойдем ето тук. Много яко, че ни дава пак да мога да видим някакви неща. Съответно тук мисля, че е арената, на която ще мога да се докажем. И не е лошо именно да видим за какво стана въпрос тук. Тук има демони. Едва ли ще започне битката от сега? Някакъв тавър тук с кефи. Корн пай. Ние това имаме ли го или го нямаме? Май го нямаме това. Да видим. Аз ли нещо не разбирам тук? Къде ни е рецепта? Защо сме на... Аз съм обърнал нещата и не са както трябва. Добре. Ето е рецептата. Корн пай. Добре. Имаме ресурси. Ще можем най-вероятно да си направим на металото, защото това остава всъщност. Да построим при нашия приятел. Охо! A handsome young man with tousled black hair strolls casually toward the demon surgeon, all master of stitches, artist of the scalp, and genius of the surgical profession. Tell me, is your heart free? The young man has a glove puppet on his hand, a dragon made of rags, with buttons for eyes. He raises up and begins to ventriloquize loudly. Това е този, който видяхме. His voice is surprisingly deep. Also, do you have an hour of free time tonight? How about a romantic dinner? Hey, be careful, he'll dissect you in heartbeat. You won't have any organs left by the time he's done with you. Nachaksa, are you trying to flirt with him? The young man gives you a sly wink and continues his conversation with the demon. No, I would not say that my heart is free. Right now, it contains 3 copper rods, 200 gems of enchanted quicksilver, and a fair dose of lamia liver extract. He pauses and gives the young man an uprising glance. But I could give you an hour or 2 of my time for something other than dinner. Has anyone ever told you that you have beautiful smooth skin? I happen to be in need of some. The young man deftly steps aside to avoid the demon's outstretched claws. He jots something down in his notebook. Този тип е много странен. Камънър. Имаме арена хилър Секлекс. Не знам кой е този, но ще разберем. Не мога да си говоря с минотавърчето. Тук има още минотаври. Имаме ли тук нещо за събиране, което не мога да видя? Има врата зад минотавър. Чакай. Той има врата, ама аз не мога да мина с нея. Добре. Тук насам не мога да се ходи. Значи единственото, което мога да правим е Арена Хилър и Зеклекс. Сейваме преди да говорим с тях.
Ема Арена Хилъра, какво ще ни каже? A demon in boots spattered up wrong, fussily shows a few foul-looking chunks of flesh into his apron pockets. His fingers are fitted with horrible steel claws, and you hear the unpleasant sound of metal on metal as he slides them against one another like scissors. He looks up in your direction with an insane grin, and his voice makes your skin crawl. Are you one of the gladiators? Do you need a healer? Or are you here because you want to become more powerful? The demon glances briefly at Horatio. I remember you. You used to fight here, always demanded that I restore your skin to its original smooth, unblemished state, and you always tried to get a discount or run away without paying. Well, it looks to me like you have an entirely new face. It's an almost perfect replica of your old one, but something has changed, something imperceptible. Who performed such subtle artistry on you? How much did you pay? Horatio glances at you with an enigmatic smile. I really have changed, teacher. You cannot begin to fathom the price I had to pay for the transformation, but it happened without the help of a scalpel. Who are you? I'm the most important person in the BATълБЛИС. I'm a healer, or as they call me, a stitcher. They drag those poor bleeding fools from the arena so I can stitch them back together piece by piece. And I do mean that quite literally, since most of them are in pieces by the time they get to me. At first I simply reattached the severed limbs of wounded fighters. Now, however, my methods are far more interesting. Someone from Nocticula's inner circle taught me the secret of graffiting flesh. By combining the flesh of different gladiators, I create the strongest, craftiest, most talented fighters. Oh yes, in these chambers, invincible gladiators are born. I am so close to achieving perfection. Soon my methods will produce better results than Nahedrian crystals. The cleric wrinkles his nose in disgust. He seems offended. This is not healing, it's a heinous mockery of it. A healer should restore a body's neutral and healthy state instead of turning it into something disgusting. He does the best he can to help his patients. Here in the Abyss nothing can be done without pain, suffering and violence, but he still helps others, even if his methods are cruel. His work saves lives. These fighters would die without him. Isn't that better than not helping them at all? Nahedrian crystals? Nahedrian crystals are something of a legend here in Alushinira. Almost none knows what they actually are, or how to get their hands on them. It all started with a few demons here in the city. These demons suddenly became very powerful in a very short time. Their transformation happened almost overnight. According to the rumors, these demons received their incredible powers from the Nahedrian crystals. Now all of Alushinira is crazy for these crystals. They are all anyone talks about these days, and all the merchants know that if you call your goods Nahedrian, you can easily double the initial price of your wares. I could use the help of a healer. Demon dismisses you with a wave of his fan. I don't bother with regular wounds. They are not worthy of my craft. Just drink a potion and you'll be fine. Добре. Значи трябва да сме на парчета, за да ни обърне внимание този тип. Whenever the wearer of these gloves casts a cantrip, that spell deals one additional point of damage per die roll. Това на кефи. Готино е това нещо. Or first level spell, прави едно damage повече. Once per day you may use this item to grant your party total concealment against ranged attack for 1 minute. Seems useful. Dark Omen. If the wearer of this ring has the ability to cast spells spontaneously, grants them the ability to cast the following spells: Ray of Enfeeblement, Scare, Ray of Exhaustion, Fear Waves of Fatigue. I am not impressed. Обаче исках да си взема Mutated Fish. Всичките ще ги взема. И Rice, ако има тук. Не виждам обаче да има. Чакайте сега. Оръжия, това не ми трябва. Flower Onions. Не, няма Rice. Трябва ни Rice, но за сега ще си вземем Mutated Fish. Защото най-много го използваме като ингредиент. Bag of Holding Small.
2500 не е нищо особено. Взимам си. Нека да имам още 100 место в инвентара. Seems fine. Така, Зеклекс. Сега имаме след този разговор. Като видим сега Зеклекс какво ще иска от нас. A stern but tired-looking tiefling observes you politely. His clothes look expensive but tasteful. He is carrying a large bag, and every once in a while it moves and twitches as if something is inside. Welcome to the BATHLBLIS arena. My name is Zeklex. I am the arena steward. Irmanglet is the master of the arena, but I help him manage its affairs. You look like you are new here. Did you come to spectate the fighters or to participate in them? The fights or to participate in them? The tiefling has a surprisingly open and honest face. After all these demons, he looks strangely normal. The tiefling looks up at you and down with the calm professionalism of a person doing unpleasant job with diligence. During fights in the BATHLBLIS, prayers and curses are uttered in equal measure, both on the battlefield itself and in the stands. Perhaps you will be the one who shifts the balance toward prayer. Irmanglet, може би нещо такова. I remember a demon called Irmanglet. He was a vile, cunning murderer. He had a way with words that was just as deadly as his skill in battle. There's a rustling sound from within the tiefling's bag, and an imp peeks his head out to look at you. He has large drooping ears, and stares at you with his huge unblinking eyes. Then, as if suddenly shy, he darts back into the bag and vanishes from the sight. Някакво имче в турбичката му седи на този. I'd like to talk to Irmanglet. The imp pokes his head out the back in surprise. You seem to have aroused his curiosity. His sad, drooling ears perk up with excitement, and he stares at you with his big round eyes. You wish to speak with Irmanglet. I'm afraid that's impossible. Irmanglet never communicates with anyone except his most trusted aides, and Galderfang is under strict orders to kill anyone who tries to talk to his master without permission. Irmanglet believes that minimizing his contact with the outside world will make the audience in the arena want him even more. I'd like to know more about you. The tiefling smiles wearily and addresses the imp in his back. You see, Crow? This is why we worked so hard to climb the ranks. We wanted to be important, and now look. This stranger wants to know all about us. I guess that means we're finally a big deal. Who are you? I'm the arena steward. My position is prestigious, but my success is hard earned. My life has not been easy. I grew up on the streets of Lushinira. I was a street urchin, an orphan. I'm the result of an act of violence committed against a helpless slave woman. I've always been weak. I've always been surrounded by those who are bigger and stronger than me. All my life I've had to rely on my wits to survive. Out on the streets, I scrounged around for food and tried to avoid becoming someone else's snack. Fortunately, I had someone to look out for me. The tiefling takes a small piece of dried meat and holds it close to the bag. Quick as flash, a scrawny paw darts from the bag and snatches up the treat. Crow has been my companion for a long time. He is also my partner in business. Together we save up our money and coin at a time. One coin at a time. We made allies and sought out opportunities for advancement. We've worked hard to climb the ranks of society. In the beginning our goals were simple. Never starve again, never live in poverty again, never fear for our lives again. Trust me, these goals aren't easy to accomplish here in the Abyss. You have to be very influential in the city to achieve any of these things. But we've managed to make our goals a reality. In fact, we've been doing quite well for ourselves here in Lushinira. What's your role here? Irmanglet is an artist, not a clerk. That's why I have so many responsibilities. I search for new fighters, I make the fight charts and arrange the fights so that the opponents are evenly matched. And of course, I organize all the matches. Unfortunately, my master has a habit of interfering with my work. He has been very involved lately, and as a result, the fights have been terrible. The combat turns into meaningless carnage. There is no skill, no strategy involved.
And of course, no one wants to place bets on fights like that. Everyone already knows who is going to win. They aren't even fights anymore, they're just public executions. That's also a form of entertainment, of course, but it's not what our audience wants. You don't look like you belong in the abyss. The imp peeks out of the back and the tiefling grins as he pats his companion on his tiny little head. That's because I like to stay organized. When I was growing up, I made mental lists of all my possessions. My money, my enemies and allies, my schedule and my goals. I was weaker than anyone else, and these mental calculations helped me to survive. It was the only advantage I had, the only way that I could gain the upper hand, and keeping lists became a habit. I found that it disciplines the mind and keeps my thoughts organized. I am an accountant by nature, and my ability to bring order to a place where chaos reigns has turned out to be a profitable skill. Who's that imp hiding in your bag? The tiefling smiles as a little creature peeks curiously out of the bag. It has big dropping ears, a small round face, and a big round eyes that gaze at you curiously. This is Crow. He's my business partner. He also happens to be my familiar. I have no idea how he wound up in the abyss, but he's not had an easy time of it either. If our paths hadn't crossed, we'd both be dead by now. He's probably the only one I truly trust. The imp fidgets beneath your gaze and finally darts back down into the bag to hide. It's odd to see an infernal creature here in the abyss. Що да е odve? The fundamentally chaotic energy of this place must be repugnant to a creature born on the plane of order and evil. Oh. Your imp is an infernal creature. How has he managed to survive here in the abyss? Не разбирам каква е разликата между другото. Zeklex looks at you with respect. It's nice to meet a person who knows the difference between an imp and a quasit. Yes, Crow is a devil, though a lesser one. I have no idea how he ended up here, but at the time we met he was extremely unwell. Staying in the abyss is not much easier for him than staying underwater would be for a mortal, so that's how I spent the first real money I managed to earn here, on this fine stolen to order bag. It had magic symbols sewn inside. It makes its interior bearable for Crow. Добре. I'm glad I could satisfy your curiosity. Absolutely. I'd like to know more about the BATълБЛИС. What would you like to know? The arena's operations are simple. It functions like a pyramid. The spectators are at the lowest level, regular gladiators are on the next tier, followed by the members of the Nahidrian League. The champion towers above them all, and the master of the arena stands on his shoulders like an omnipotent god. Tell me more about what happens in the arena. BATълБЛИС is a gladiatorial arena. You must understand fights are a big deal in Oceaneering. They are the city's primary source of gossip and entertainment. But they are much more than that. These gladiatorial matches serve as a kind of ritual, a daily offering to the demonic way of life. And these daily offerings, these rituals are performed in the BATълБLIS. In a way, it's more of a temple than an arena. The arena is the only reason this city is still standing. Without the BATълБLIS, the demons would have brought Oceaneer to ruins long ago, but instead of tearing down the city with their rage and their desire for slaughter, they come here to quench their thirst for blood. You see, the arena gives them a sort of release. It allows them to satiate their lust. It allows them to satiate their lust for violence. Who runs this place? His name is Irmangaleth. He's a Cambion. He was born in the abyss as the offspring of an incubus and a mortal woman. Incubi are naturally persuasive, but Irmangaleth's father was especially skilled at using his words to manipulate and control. Well, his son inherited his silver tongue. His ability to influence a crowd is unmatched. With just the sound of his voice he can instantly instigate a riot or make a screaming group of demons fall silent and listen to his every word. When he warms up the audience, the spectators are ready to jump into the arena and fight the gladiators themselves. Who is the strongest fighter in the arena? The champion's title is currently held by an incubus named Galderfang.
He is the deadliest of Irmangalet's fighters and serves as his bodyguard. He is a true artist of death and destruction. Of course, there are other fighters in the Abyss who are more dangerous, but no one can kill like he does. He makes every death exquisite and prolongs the agony and suffering of his opponents. He can transform any fight into a spectacular show. He turns combat into a performance and knows how to create a dramatic spectacle out of the most mundane match. There are only two things Gelderfang wants in life, pleasure and murder. They are his obsession, and he feeds that obsession every time he steps into the arena. After all, everyone in Lushinira knows his name, and the audience yells it at the top of their lungs every time he kills one of his rivals. I always enjoy a challenge. If this champion is as good as you say he is, I hope I get a chance to face him in battle. He sounds like a dangerous and skillful opponent. What is the Nahidrian League? It's an odd name, I admit it. It's an odd name, I admit, but it's in keeping with latest trend. Nahidrian is a very popular word in Lushinira these days. Да, защото заради кристалите. The Nahidrian League is led by the arena's current champion, Gelderfang, and only the very best gladiators can become members. The fighters of the league belong to Irmangalet, but not all of them are demons. Lushinira serves as a crossroads between multiple worlds, and fighters come from many different planes to perform in the arena. I've heard of Nahidrian crystals. Do you get them if you're a member of the league? Zeklix gives you a faint smile. They'd like you to believe that, but no. The members of the Nahidrian League are no different than the Nahidrian bulls vendor in the tavern or the Nahidrian whip supplier at the flesh markets. None of them actually have access to the crystals. I've heard that Nahidrian crystals contain immense power. Gelderfang would love to have one, and there are rumors that Irmangalet promised him a crystal in exchange for his services as a bodyguard. Of course, it wouldn't surprise me to find out that Irmangalet was lying. I'm not sure even he knows how to get his hands on a Nahidrian crystal. I understand. I'm glad I could satisfy your curiosity. Добре, сега. Понеже епизодът отново стана прекалено дълъг, ще сложим край на него тук и в следващия епизод ще се запишем за арената и ще се бием с каквото демоните имат да хвърлят срещу нас. Но това ще бъде всичко от този епизод. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е било забавно. Желая всичко и чао-чао!